Отново у нас шофьор блъсна пешеходка във Варна, закария до входа на болницата и избяга. За случая сигнализира съпругът на потърпевшата. Блъснатата жена е с чупена ръка, хематоми и наранявания по лицето. От МВР съобщиха за нова, че малко след инцидента е бил изпратен екип на второ районно управление. За съжаление обаче се оказва, че на мястото няма камери за видеонаблюдение. На този етап няма и очевидци, които да са дали информация в полицията. Усещам един удар отзад и чувам и падам и чувам някакви гласове. Ударихте жена, спрети. При което явно спира човека и казвам, аз никой не видях. Ако някой от свидетелите е видял нещо по-подробно или е запомнил нещо по-подробно, нека да информира органите на КАТ. И ще настоявам КАТ да се свършат работата и да има наказание за този човек, защото той е избягал от местопрестъпление, така не че. Оставя при спешния център, пали колата и изчезва.